само един от хората на несебърско-поморийския мафиот Димитър Желязков очите реши да обжалва присъдата от окръжните магистрати. Това е Димитър Кечеджиев. Останалите двама оттеглиха исковете по обжалването в ранния следобед. Припомняме, че другите от разбитата вече група изобщо не обжалваха. Преди дни съдебният състав на окръжния съд постанови постоянна мярка задържане под стража на 7 от членовете на наркобандата, след като ги заловиха след 11-месечна разработка на вътрешното ведомство. Обвиненията срещу тях са за разпространение на наркотици и за рекет. Седемте от клана на Мики Очите ще останат в ареста 2 месеца. В случай, че до тогава делото не влезе в съдебна зала, ще се окаже, че престъпната група отново ще е на свобода. Единствено остава варианта всичко да приключи в срок, за да не се наложи цялата акция по задържането им и повдигането на обвинения срещу тях да започнат от начало. Припомняме, че бившият водач на наркобандата Мики Очите беше местен многократно из арестите в страната, заради нарушаване на затворническия режим и ползване на привилегии. За пореден път вчера бе изместен в Казичане.